Здравейте и добре дошли в пилотният епизод на нашия подкаст Тайната на фишовете с Сезам БГ. Аз съм Криси и всяка седмица ще ви водя през най-интересните футболни събития, предстоящи мачове, горещи трансфери и ключовите моменти от света на футбола. Но най-важното е, ще анализираме детайлно срещите и ще споделяме прогнози, които може да ви помогнат във вашите залози. С две думи за мен и защо тези видеа биха ви били полезни. Голям футболен запалянко съм от дете, или ако трябва да сме по-точни, от последната спечелена световна титла на националният отбор на Бразилия през далечната 2002 година. По време на една лятна семестриална пауза се запалих по спортните залози покрай моето семейство, някои от които работеха в спортни пунктове. 10 години по-късно вече се занимавам професионално като типстър, специализиран на футболни и баскетболни прогнози. Преди няколко месеца екипът на Сезам БГ се свърза с мен с идеята да създадем нещо ново, различно и атрактивно за всички български футболни фенове. В момента живея в Испания или по-точно в Каталуния, където съвсем скоро планираме да ви изненадаме с една спортна рубрика на живо от най-големите дербита и най-интересните футболни мачове. След вълнуващия завършек на Шампионска лига, Лига Европа и Лига на конференциите вече знаем кои ще са осмина финалистите и колко много интересни мачове ни предстоят. Но нека обърнем внимание на срещите, които сме ви подготвили днес. А те са 2 мача от италианската серия А, 2 мача от испанската Ла Лига и 1 мач от родното ни българско първенство. Какво по-подобаващо начало за първият епизод на нашия подкаст от вечното дерби между Левски и ЦСКА. Не е просто футболен матч, това е битка за чест, традиция и надмощие, която обединява българския футбол вече десетилетия. Преди да се насочим към интересни факти и анализи около двубоят, е редно да споменем, че зимният трансферен прозорец на родното ни първенство затвори тази седмица. Славия замени вратарят си Светослав Вуцов с вратаря на Левски Иван Андонов, подписайки до 2027 година. Повторно сините привлякоха и френският нападател Карл Фабиен, който за половината си сезон в Славия се разписа 2 пъти и също така асистира още 2. Така, обратно към вечното дерби и тъй като сме си ги подхванали Левски, нека продължим с тях. Сините се намират на второ място в класирането с актив от 49 точки. 8 по-малко от лидерът Лудогорец и са в отлична форма. Спечелили са 9 от изиграните си 11 срещи у дома и 7 от 11 като гости. Намират се също така в серия от 7 поредни победи, като последната им загуба бе през изминалият ноември срещу Септември София с 2-3. Като гости са средно с по 2 вкарани гола и по-малко от 1 допуснат. Пренасяме се при червените и какво интересно намираме при тях. След подновяването на сезонът, ЦСКА с 1 загуба и 2 поредни спечелени мача. Особено след голямата гостуваща победа над Ботев Пловдив, след която старши треньорът на червените похвали доста футболистите си. Споменавайки Александър Томаш, брифингът на треньора преди четвъртфинала срещу Арда за Сезам Купа на България продължи едва 3 минути. Във временното класиране на българското първенство ЦСКА се намира на 8 място с актив от 32 точки. Като домакини през сезона до сега вкарват средно по 1,5 гола и допускат по 1. Лошите новини обаче през щабът на червените преди предстоящото дерби са, че участието на 8 от футболистите им е под въпрос. 4 от играчите са непосредствено застрашени от наказание поради натрупани жълти картони, докато останалите 4 се възстановяват от контузии. Трайно контузен в състава на ЦСКА е вратарят Густаво Босато, който претърпя операция на лакътя в Бразилия и в момента преминава рехабилитация в родината си. Така, готови ли сме за нашата прогноза за огромното предстоящо дерби между ЦСКА и Левски? Смятаме, че и двата отбора се намират в добра форма и серия от поредни победи и тежестта на дербито ще си каже думата. Очакваме гол и в двете врати, което е с коефициент от 1.86 в Сезам БГ.
Първото и неоспорвано най-голямото дерби от Италия този уикенд е битката за лидерството в серия А между Наполи и Интер. Смея да твърдя, че февруари беше един трагичен месец за неаполитанци. От лидер в класирането и 7 поредни победи от декември насам, през миналия месец претърпяха 3 равенства и 1 загуба, довеждайки ги до втора позиция в каучето с 56 точки. Една по-малко точно от Интер. Загубата дойде през изминалия уикенд. Воденият от Сес Фабрегас и 13-ти в класирането Комо детронира и постави Наполи в нокдаун. През този сезон, като домакини, Наполи са вкарали средно по 1,5 гола, докато Интер като гости 2,3. Интересното обаче е, че и двата отбора допускат посредно по-малко от 1 гол на матч и запазват суха мрежа доста често. Първият им матч през този сезон бе през ноември 2024 година, завършвайки 1-1 след доста равностоен матч. Сега нещата са малко по-различни и имайки предвид тежестта на дербито и класирането в серия А, е много вероятно да видим оспорван матч с много положения, но малък брой голове. Нашата прогноза за Наполи срещу Интер е под 2,5 гола с коефициент от 1.70 в Сезам БГ. Оставаме слънчева Италия за късното неделно дерби между Милан и Лацио. Двата отбора са с равен брой точки 41, като Фиорентина е с точка напред и заема 6-то място в серия А. В каква форма обаче намираме двата отбора? След отпадането в Шампионска лига, бордът на Милан е почти решен да се раздели с 3 ключови играчи в краят на този сезон. Става въпрос за вратарят Майк Менян, халфът Тео Ернандес и нападателят Рафаел Леао. Последният бе един от най-спряганите имена в трансферния прозорец миналото лято, но сегашната форма на Леао със сигурност ще намали откупуващата му клауза от 175 милиона евро през това лято. Португалецът се е разписал едва 5 пъти в 23 мача през този сезон. През този сезон също така до сега сме видяли няма и 50% спечелени домакински срещи на Сан Сиро. Милан са със средно 1,5 вкарани гола, със също толкова намираме и Лацио като гости. Лацио обаче са без загуба през февруари. 2 победи и 2 равенства, като една потенциална победа срещу Милан може да ги изпрати в топ 4 и напред пред Ювентус. Както ни е тръгнало в Италия на малко голове, предвид над 70% сухи мрежи на двата отбора през първото полувреме, прогнозата ни за този матч е под 1,25 гола през първото полувреме с коефициент от 1.67. Ако сте съгласни с мен, използвайте бързо момента да заложите прогнозата на Sezam.bg, преди да е паднал коефициента. За тези от вас, които гледат това видео директно от някой от нашите букмейкърски пунктове, може да създадете залог от sezamsport.bg. Оставаме на топла вълна, но този път в Испания за съботното късно дерби между Атлетико Мадрид и Атлетик Билбао. Успяхте ли да гледате през миналия уикенд тоталната доминация на Атлетик Билбао срещу Реал Валадолид? Билбао завърши среща с 7-1, като комфортно водиш с 4-0 на полувремето, което лесно можеше и да е с повече. Тоталното голово шоу, в което голяма заслуга имаха братята Уилямс, които вкараха и асистираха общо 5 гола помежду си. Въпреки че съперникът им тази събота е защитната машина на Диего Симеоне, очакваме Билбао да излязат нахъсани за победа и 3 точки, които биха им помогнали точно в битката за топ 3 в Ла Лига. Отборът, воден от Симеоне, е със статистика от почти 70% спечелени срещи у дома, от които средно вкарани 1,8 гола и допуснати едва 0,6. Подобна е статистиката при Билбао, като гости над 1,5 вкарани гола и допуснати по 1. През миналата година успяхме да се досъдим на 3 мача между двата отбора, 2 от които завършиха с победа на мадричани и 1 с победа на баските. Интересен факт тук е, че за последно сме видяли равенство в този двубой през далечната 2021 година. Голям процент от среща завършват с суха мрежа за един от двата отбора.
Тук ще заложим на една малко по-нестандартна и рискова прогноза и това е голмайстор в матча между Атлетико Мадрид и Атлетик Билбао. Спираме се на европейският шампион Нико Уилямс, който да вкара гол по всяко време в матча е с коефициент от 6.0 в Сезам БГ. Отново съботно, но в ранните часове на вечерта ще се насладим на дербито между Реал Бетис и Реал Мадрид. Възможно е най-накрая да видим в игра турският талант Арда Гюлер, който получи 0 минути в последните 5 мача. За последно игра между Леганес точно в Купата на краля. Но защо младокът не получава шанс да се включи в игра? Ами изглеждаше татко Карло не е доволен от дефазивния му стил на игра, било то в тренировка или на мачовете. Но, какво смятате вие? Бих желала да чуя вашето мнение относно Арда и качеството му на играч за Реал Мадрид в коментар под видеото. Да се върнем обратно на темата и къде намираме Реал Бетис до сега през този сезон. След една загуба, едно равенство и 2 поредни победи през февруари, Бетис са с общ актив от 35 точки и заемат 7-ма позиция в Ла Лига. Лошото за тях е в тази предстояща среща, че Реал Мадрид гонят Барселона в класирането и несъмнената нужда от 3 точки в този матч. Последната победа на Бетис срещу кралския клуб бе през 2020 година. Да, точно така, преди цели 5 години. Доста демотивиращо, а? В игра за зелено-белите ще видим новата перла в отбора им от Юнайтед, сър Антони, който противно на всички очаквания не само че е страхотна форма, но и спечели играч на матча 3 пъти. Бразилецът получи червен картон в последният двубой на Бетис срещу Хетафе, който обаче беше обжалван и отстранен, така че ще го видим в игра този уикенд. Въпреки тази статистика обаче, като изключим победата на Реал Мадрид през миналия септември с 2-0, предишните 3 мача между двата отбора завършиха с равенство, 2 от тях с 0-0 и 1 от тях с 1-1. Бетис са с малко над 40% спечелени мачове от дома през този сезон, като почти на същото място се намират и Лос Бланкос от към победи като гости. Както споменахме обаче, нашата прогноза за мача срещу Реал Бетис и Реал Мадрид е краен резултат в полза на кралският клуб с коефициент от 1.76 в Сезам БГ. Спираме се обаче и на една бонус прогноза за любителите на рискът и тя е краен резултат равенство с коефициент от 4.15. За финал на нашия епизод с огромно удоволствие ви представям рубриката на Криси. Тук всяка седмица ще може да намерите специално подбрани прогнози от мен за уикенда от различни първенства. Изборът ми за днес е система от 2 подбрани залога, които са... Първият матч е от Френската лига 1 и матчът между ПСЖ и Лил, в който се спирам на гол и в двете врати с коефициент от 1.65. Вторият ми избор е от немската втора Бундеслига и матчът между Падербор и Хамбургер, като отново се спирам на гол в двете врати с коефициент тук от 1.54. Фишът е с общ коефициент от 2.54 и мачовете ще бъдат изиграни в събота и неделя. Ами пожелавам много късмет и да си ги хванем и двата мача. Футболът не е просто игра, то е магия, която ни кара да мечтаем, да преживяваме всяка минута с пулс, преплетен за съдбата на любимите ни отбори. В залозите, както и на теренът, ключът е в подготовката, стратегията и малко късмет. Тайната на фишовете е нашето пътуване към по-добрите прогнози, по-умните залози и по-големите победи. Ако обичаш футболът и искаш да извлечеш максималното от всеки матч, абонирай се за нашия канал в YouTube и остани с нас. Футболът е страст. Нека да я превърнем в печеливша стратегия.